Добре дошли в клуба на котките любимци Pet Parade! Имам нов приятел, вижте как го движа. С перфектни мустаци, върти опашка дълга. Отхвърля ли кълбото, то започва да го гони. Истински ловец е! Това е моето любимо коте! А играта продължава на игралната площадка. Виж как се гонят с мишлето. Играят с рибките на фонтана. Имат си вкусни лакомства. А игрите и забавленията просто нямат край. Котенца домашни любимци от Felix Toys. Обичам ви!